Що Калифорнія? То са кротна? Искаш отблизо надо. С него предречь. Да? Вот ниско да не го видим. Теперь могу добре се снимат. Да? Не ги деца на мърдали. Те може да ги снимат. Верно? Аз съм видел ги такова. Мърдал. Ти колкото мишки е гей. Да. Говоря за пса ли са? Да. Най-големия снимител. Те големия... Такой майката ли? Не, мъжки. Е много кротък. Майка си там от царите при. Айде да чеш и Това прилича на Дюн. Ела сега татко да го начиш. Дуна, ела сега така. Не съм така, защото бачи темко тук. Айде, бра. Радва ли се? Видели ли снима сега? Да. Като го чеша, не? Време се пият не е тако ще стане. Малкият мърсък, той иска чесани. То така, ако опуснеш гората, може го помисли за дило. Да, те подмятайте. Че и гребен има. Дайте страни да го изправи. Айде така, аз така страни. Айде. Но между Елени... Айде, горе, айде така. Айде. Света му кат на Елена. Се нагажда.